Здравейте, колеги! Казвам се Андриан Читалов от Пловдив и извършвам ремонт и поддръжка на шевни машини. Последствие ще ви дам и телефон за свръзка евентуално. Искам да направя няколко видеа, свързани с което да споделя опита си и с което, ако мога да ви помогна да отстраните дадени грешки или проблеми на машината. За целта ще с права машина, но първо да направим едно въведение, за да ви запозная с машината и нейните почти технически термини. За в бъдеще да може да се улесни, когато обяснявам за какво става дума. Така, както виждате, тук сме пред машина Сируба DL7000H1 13 е класа на машината. За целта, ето, започваме. Машината, както виждате, има си корпус, станок, мотор, педали, свещник за конците, както го наричаме, или стойка за конците. Така, машината се състои от главен вал, който предава движението на всички други части. Последствие, грайферна ос. В домашните машини имаме трайберна ос за тези, които не са ротационни. Това е с ротационен грайфер, а имаме тези трайберните машини, това са с, както го казваме, люлеещ грайфер, дето извършват възвратно постъпателно движение, а не ротация. Така, от тук, тъй като тя е с рязане на конеца, имаме дисплей, шпул апарат за навиване на калерките, бренза за обтягане на калерките на шпул апарата. Казахме стойка за конците, конецоводачи, малка бренза. Тая после ще обясним в последствие за какво служеше. Бренза. Много е важно на брензата това телче да работи на всички прави машини. Конецоопавач, конецоводачи, иглостигач, игла, кърче, крачна бара. Лошче за реверса, за задния ход, както го казвате, за извършване на затяжка, затигалка и във всички други райони, за ячка, но това е техническия му термин е реверс на машината се извършва, както имаме и електрически реверс тук. В следващото видео ще ви запозная с конците и последващото мисля, че ще ви засегна и темата с иглите. В конците ставаше дума за тяхния избор на конец, вдяването и така нататък. За които искате да коментирате нещо, ще ви оставя в линка или на телефон 0893 611 008. Благодаря за вниманието. Очаквам вашите въпроси и коментари на страницата. Довиждане.